Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили. Венелин Василев ни връща към Crashgate от 2008 година и пита как умишлено се предизвиква катастрофата на Неосиньо Пике, за да може Алонсо да спечели Гран При на Сингапур. Ами, умишлено се предизвиква с един много точен анализ, който се прави още в петъчния ден, на това, че на тази писта не може да се изпреварва и че при един евентуален инцидент, точно в момента, в който го направи Неосиньо, а Алонсо беше преминал вече през бокса, всички останали трябва да направят същото, шанса да се размени цялото класиране е огромен. Тоест, сега дали точно се изчислявали, че ще спечелят, не зная, но самата история е изключително интересна, защото се оказва, че примерно предложението за Crashgate е именно на Неосиньо Пике, който иска да запази мястото си в отбора. След това цялата история се популяризира, раздуса от баща му, който беше бесен от решението на Бриаторе да освободи сина му. Става дума за малко една година по-късен период от време. А иначе в самото планиране на операцията, в крайна сметка участват освен Бриаторе и Пат Саймънс. Пат Саймънс в момента е доста високо поставен, така близък сътрудник на Рос Браун в спортното управление на Формула 1. Помните, че и той, както и Бриаторе, след това бяха с забранен достъп до падока. Любопитна и позицията на Фернандо Алонсо, който не е знал за цялата ситуация. Макс Мозли дори го поставя на детектор на лъжата, за да разбере дали той действително не е бил информиран, но той не е имал нужда, защото те си планират стратегията за неговото представяне. Вече самия инцидент, който предизвиква Неосиньо, е в много такъв интересен момент от състезанието и се стигна до тази победа. Говорил съм си с Фелипе Маса, който в някаква степен много пострадал от цялото развитие на ситуацията, защото един по-добри точки за него в това конкретно състезание можеше по един или по друг начин да променят изхода на целия световен шампионат. Но Фелипе каза, още тогава ние си говорехме. Половината в падока бяхме сигурни, че нещо не е наред. Аз съм си говорил, защото след това се случи пък така, че Фелипе беше в Уилямс, където шеф беше Пат Саймънс. И той каза, аз съм си говорил с Пат няколко пъти по този въпрос. Съм му казал какво мисли, но няма да ви го кажа на вас. Нали? Просто нещата са много интересни в този Crashgate. Тъй или иначе много хора пострадаха от него, но той ще остане в историята като един от многото подобни моменти, защото да, той е така в по-новата история, повечето хора го помнят, но в миналото е имало доста подобни ситуации в развитието на Формула 1 и за мен той хвърли петно върху целия екип тогава на Рено Енстън, нали, който днес се казва Алпин, върху биографиите на Пат Саймънс и на Пике от друга страна. Не, че Пике после не си стана шампион във Формула 1. Това са част от, част от фулклора, част от нещата. Когато го питах и Маса дали това състезание, примерно, не е било ключово за да загуби титулата, той каза, о, не, имаше много подобни инциденти, имаше един счупен двигател в Унгария, примерно в самия край на състезанието. Така че никога една единствена ситуация или едно единствено решение не предопределят развитието на един световен шампионат. Иначе ситуацията беше наистина страшно интересна през 2008 в Сингапур. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.